И се наслаждавам на огромни мангота, на огромни авокадо. Сега ще обърна камерата, защото не мога да спра. Само погледнете, това е като мечта. Всички тези са органични, органични. Спра да си напазарувам. Аз се влязох в магазина с една мъничка чантичка и човека сега, един от хората, видях колко много съм се натоварила. После ще ви покажа какво пазарува. Аз съм в царството на големите плодове и зеленчуци. Сега ще обърна отново камера. Всичко това е органик. А това е круша. Повечето от това, може би 90% е органично. Сега вижте големите авокадота. Невероятно. Суплементирания. А това е и моята количка, която ще ви покажа по-късно, тъй като мен ме чакат сега в колата и децата се заспали, след музея на авиацията. И това са всички, само да ви покажа на какво нападнах, сурови храни, които аз суплементирам.